Здравейте! Започна проверка на договорите за доставка на летище София. Одитът ще бъде извършен от звеното за вътрешен одит към Министерството на транспорта. Парламентът закри Министерство на българското председателство и освободи Лиляна Павлова от длъжност. Управляващата коалиция определи председателството като изключително успешно. Доналд Тръмп обяви победа над Ислямска държава и нареди окончателното изтегляне на американските войски от Сирия. Тези още новини четете в сайта на Информал.